Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Ганиел Ангелова. В следващите 60 минути с продуцентът Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. Борбата е безмилостно жестока. Кой какво обещава в епичната конфронтация? Ще разберем. От професор Андрей Чорбанов, от Има такъв народ, Румен Христов от ГЕРБ СДС, Катя Панева от Демократична България и Ангел Джанбаски от ВМРО. Какво реши КЕВР за цената на газа през септември? Разговор в студиото с енергийният експерт Явор Куюмджиев. Време да започваме. Предизборни и следизборни сметки, кои ще излязат? Верни, питаме професор Андрей Чорбанов от Има такъв народ. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Професор, ще минете ли 4%-ната бариера? Да. Защо сте толкова сигурни? Смятам, че здравата мисъл в хората ще бъде тази, която ще види кое от обещаните неща е свършено и какво в това, което ние наричаме политика, всъщност е направено за периода, в който ние бяхме в Народното събрание. А как гледате на тези упреци? Чуваме ги от много анализатори, не от политическите ви опоненти. Ме благодарение на Има такъв народ, за пореден път няма редовен кабинет. Не знае защо всички са концентрирани върху нас. Ние никога не сме представлявали... Господин Трифонов изтегли министри. Да, така е, но ние не сме били никога огромния сегмент в Народното събрание, хора, които да определят цялостната политика. Стана така, че ние бяхме граничната част. Тази, всъщност, без която не може, без която не може да има правителство, но без която не може да бъде гласувано и нищо. Това с което доскорошната коалиция се гордее толкова много, 80 и няколко законопроекта, които са гласувани по време на това Народно събрание, всички до един са минали с гласовете на Има такъв народ и това не трябва да се забрави. Добре, да приемам, че минете 4%-ната бариера. Къде се виждате в 48-то Народно събрание като част от управляваща коалиция, като опозицията? Това, разбира се, едно така бъдеща идея какво ще се случи. Ние не можем да гадаем. Това, с което ние кандидатстваме за това Народно събрание, са нашите програми. Всичко, което е разчетено и описано в тях, за което хората могат да бъдат винаги запознати на нашите страници и всичко, което ние сме спазили през целия този период. Всъщност, голяма част от конфликтите, които възникнаха по време на Народното събрание, бяха именно на тази база за неспазване на предизборни обещания и за неспазване именно на тези програми, с които ние сме изпратени в Народното събрание. И на коалиционното споразумение. Но точно така. Това споразумение от МОЛА. Точно така. Това споразумение е достъпно, всички могат да го видят. Още повече, че огромна част от това споразумение представлява програмата на Има такъв народ. Това не е никаква тайна, но е факт, че то не се спазваше в много точки. Добре, как бихте седнали на една маса отново с Продължаваме промяната, след като чухме толкова силни думи от двете страни и упреци? Ставаше въпрос за корупция, ставаше въпрос за милиарди, ставаше въпрос за взаимни обвинения. Наричахте се мафиоти едни други. Това, което всъщност не трябва да става, е преминаване в добрия тон. Когато става дума за критика, когато става дума за... Ма то мина добрия тон. Да, именно. Добрия тон отдавна мина, поне в качествата на много измерения, които трябваше да бъдат и на лично ниво, и на партийно ниво, ако щете на коалиционно и така нататък. При всички случаи на всички трябва да им е ясно, че в един много фрагментиран парламент, при какъвто и да е резултат, парламента ще бъде фрагментиран, много от организациите, които ще бъдат евентуално вътре в този било коалиции, било партии, на практика твърдат, че няма да работят с този и този. Ако погледнем така на нещата, ще се види, че много трудно ще се направи каквото и да е споразумение, за да има работещо правителство, това, от което държавата най-много има нужда в този момент. Добре, обаче, когато говорим, не може с този, с този и с този. Вие какво казвате? Може ли да речем в някакъв момент с ГЕРБ? Може ли в някакъв момент с ДПС в името на това да има кабинет, да има работещ парламент? Факт е, че тази работеща система за държавата продължение на 10 и повече години така формира едно статукво, срещу което ние при всички случаи трябва да се борим като партия и с което в никакъв случай няма да се съгласиме. Именно за това основен довод е, че не бихме били в договорености нито с ГЕРБ, нито с ДПС. Добре, къде се виждате? По-близо до ГЕРБ, защото
чуваме това от анализатори или по-близо до продължаваме промяната? Защото отново упреците са, има такъв народ, гласуваха под диктовката на ГЕРБ. О, не, не. Значи може да се види в парламента колко много, много от законите и бюджета и всичко, което беше свързано с него. Не, доверие, разбира се, имаше конкретни такива неща. Но всъщност ние винаги сме гласували за нашите позиции, за нашите програми. Това, че друга организация, било ДПС, било ГЕРБ или Възраждане, в този момент гласуват по същия начин, в никакъв случай не ни прави коалиция. Но ние съблюдаваме нашите интереси и най-вече на гражданите, които сте ни изпратили в парламент и които представляваме. Защото именно тези хора не искат сметка в последствие, защо изпълняваме или не изпълняваме това, за което ние сме били избрани в парламента. В края на краищата нашите програми са водещите за това как да реагираме вътре при всяко ново гласуване. Как ви хрумна отново да предлагате референдум? Този път за полупрезидентска република. Нали? Правилно сме разбрали. Да. Формите действително са доста. Хубаво е човек да види различните държави как са устроени и как работят там конституцията, разбира се, как е формирала разделението на властите и най-вече контрола на властите. Това, което се видя особено в последните две години е, че парламентарна тип уреждане на държавното устройство не е идеалният вариант в нашия случай, при което много малък процент хора гласува. Представителността съответно на властта е доста слаба и изключително фрагментирани са властите, без реално да има възможност за контрол между отделните групи власти. И ясно е, че ако действително като минат изборите, ще се види колко трудно ще се формира парламент и ще се види, че и в бъдеще тенденцията не е по-добра. Трябва да се направи нещо, че да има повече възможности за устройство на едно работещо правителство с изключително ясни отговорности. Ето и в момента виждате, след като едно правителство е работило 8 месеца, започнаха взаимни обвинения за отделните му компоненти и правителството, кой е виновен за това министерство, за това министерство, или иначе казано става една размиване на отговорности, нещо, което не трябва да се допуска. Трябва да се знае точно кой е. Тук не говорим ли отново за авторитарна власт, защото ето Христо Иванов, лидерът на Да България, каза, това е смешка, така доста иронично се изказва. Че ние не избираме султан, шейх или монах от средновековен тип. Ясно е, че който и да бъде избран, той бива избран мажоритарно. За каква такава форма изобщо може да се говори, след като 50% и повече от гражданите, които имат право на глас, са гласували да подкрепят дадена институция. Всеки един президент от нас или всеки един кмет е избран под този начин на едни мажоритарни избори, така че в никакъв случай не може да се приеме, че това е авторитаризъм. Може ли да се каже, че кмета на София или на Пловдив така? Но вие визирате в момента конкретно президента Румен Радов. А дали пък следващият ще получи такава голяма подкрепа, такъв рейтинг? Всъщност, нека хората да кажат дали те биха се уповавали в много по-голяма степен на една такава институция. Но нека да се каже също така, че ние няма да предложим изобщо в референдума форма на управление, каквато е примерно американският тип управление. Тук става дума за един президент с работещото народно събрание. Вече формите трябва да се видят какви са най-работещите в демократичния свят, разбира се, защото двукамерни, еднокамерни парламенти имат различни степени отговорности и по този начин се контролират взаимно властите. Това е един от начините. А търсите подкрепата на президента Радев ли по този начин? Защото анализатори и това привидяха. За да влезете в 48-то народно събрание, това е една от Анализаторите виждат това, което им се иска да видят обикновено. Те виждат много взаимовръзки, за които ние дори така не сме сънували в нашото. Не търсите подкрепата на президента, така ли? Тук не става дума да търсим подкрепата на президента. Ние търсим работеща система. Видно е от последните две години от толкова много избори, че става така, че на практика много трудно ще бъде направено правителство, който да спечели властта в изборите в 48-то събрание. Дали ще бъде ГЕРБ, дали продължава голямо значение начина, по който се зададе този въпрос. Разбира се. Трябва да се свика и Велико народно събрание. Хората, например, с които се срещате сега във Велико Търно, във Враца, интересуват ли се от това? Задават ли ви въпроси? Сигурно вече сте проверени. Кампанията сега започва. Тя ще започне утре. Разбира се, че постоянно ми задават въпроси. Кампанията ще започне утре, така че ще имаме възможност да се срещнем с нашите избиратели, на които отговаряме на стотиците въпроси, които тя ги вълнуват. Но при всички случаи ясно е, че
трите избора, които минаха и този, който сега предстои, показах в много голяма степен, че обществото ни в някаква форма вече не желае да избира този тип управление, защото не се явява на избори. Хората не са доволни, не се чувстват щастливи, не се чувстват удовлетворени, но не ходят да гласуват, защото не припознават тази форма на управление, не са убедени, че в последствие това ще доведе до едно работещо правителство. А не ли защото не харесват